Здравейте, аз се казвам Станислава, на 19 години съм. Преди някъде около 2-3 години реших, че искам да се оперирам, защото много малка си имам би го нарекла комплекс от към гърбицата ми, която имах. Защото когато бях много малка, моите съученици ми се подиграваха заради това нещо. И аз впоследствие реших, че искам много да си оперирам носа. И в един момент просто попаднах на доктор Дилбер. Усетих го, че това е моя доктор и много исках да се оперирам при него. С времето започнах да усещам, че не мога да дишам правилно. Просто, когато течах, малко по-тежко действие, нещо такова. Дишах по-трудно, задъхвах се. Това беше поредното нещо, заради което исках да си оперирам носа. Когато се запознах с доктор Дилбер, той ми вдъхна доверие. И то огромно. Го усетих това, че наистина искам да се оперирам при него. Той ми каза, че няма да е лесна операцията, защото имам много проблеми с носа. Впоследствие при прегледа разбрахме, че имам и перфорация на носа. И съм каза, че трябва да се правят 2 операции вместо една, което още повече затруднява цялата работа. На мен ми стана малко тъжно, защото не вярвах, че това нещо ще се случи някога изобщо. Плаках, но нацяло имах доверие и знаех, че всичко ще стане перфектно така, както аз го искам. И така и стана. Съм много доволна от резултата. Сбъдах една моя огромна мечта, която просто никога не съм. Просто като стане дома за носа ми се разчувствам. И знам колко много съм го искала. И имаше моменти, в които просто не вярвах, че това нещо ще се случи. Обаче, когато вече това нещо е факт. И аз все още не мога да повярвам, че се е случило, че успях да го направя. И съм страшно благодарна на Дилбер. Просто той изглъдна една моя огромна мечта, която много по-добре дишам и различно е. Просто вече не се задъхвам, когато танцувам. Преди ми беше доста трудно, примерно като клекна и просто не ми достига въздух да се изправя. И просто нямах сили да го направя. Но сега нямам такъв проблем. Много по-добре се чувствам. Не знам дали мога да го опиша само с 3 думи. Той е на мен лично ми... Когато сме в една стая, усещам едно спокойствие, което много малко хора са ми го давали. Не мога да го опиша, просто самото усещане. Супер спокоен човек, супер... не знам, нещо, с което аз мога да го опиша на цяло е спокойствие. Вдъхва ти доверие. Просто е друг тип хора, които се срещат рядко. Препоръчвам го даже с 2 ръце, след като се прибрах и като започнах да работя. Няколко човека ме попитаха, нали, как се чувствам, как е минала операцията. И аз им казах, че да, боляво ме първите 2-3 дена, но след това всичко си минава. Няма нищо страшно. След като аз го преживях, мисля, че всеки може да го преживее, като си имам предвид, че аз съм много страхлив човек и преди операцията търперех цялата, но в последствие няма абсолютно нищо страшно. Впускаш се и всичко става така, както си го поискам и доколкото е възможно.